протестите промениха, може би, мисленето на хората и показаха, че България наистина е една демократична държава. Всеки има право на глас, всеки има право на мнение. Това, което ние го говорим, вече четвърта година. Това е факт, хората изразяват своето мнение, своето виждане и всеки има възможност да изкаже своя проблем, който да бъде и чут. Бяха ли инспирирани според вас някои от протестните акции и постигнаха ли те своите цели? Има ли чуваемост? Вижте, аз не мога да кажа дали са организирани или не са организирани протестите, но е факт, че хората в един момент наистина направиха голяма част от градовете протести, свързани най-вече с високите сметки за ток, което и към този момент продължават хората да го твърдят, че сметките за ток са наистина завишени. Но не мога да твърдя, че е нещо организирано, някой е тръгнал и към този момент да организира. Друг е въпрос, това, което се случи като неприятни ситуации с различни хора в протестите, които се опитаха да провокират, да създават напрежение, което за мен е изключително неправилно. Да, хубаво е хората да се изкажат мнението, да се изкажат проблемите, но тези хора, които наистина са излязли да се изкажат своя проблем, да се изкажат своето виждане, те не са от тези, които се опитаха да провокират и да насаждат проблеми в нашата държава. А политическата класа, особено през последните дни, има ли вече друго мнение за дневния ред на обществото, друго мнение предизвикано именно от хората на улицата? Вижте, аз като част от кабинета на министър-председателя мога да и аз да го заявя, както го заявиха и голяма част от колегите, едно изключително държавническо поведение от страна на министър-председателя. Но последващите събития показаха тези месеци назад, които опозицията, останалите партии в българския парламент, а и тези, които не са в парламента, които искат да се представят в някаква светлина, да се явят на изборите, които предстоят, искаха оставка. Да, оставката е факт. Премиера даде своята оставка. Следващия момент, неочаквано за тях, те не са очаквали, че премиера ще прояви толкова държавническо мислене, което той де-факто направи, и казаха, ние не искаме да съставяме кабинет. Единият мандат вече е върнат от едната политическа сила и всички останали заявяват, че и те ще върнат мандата. Никой не иска сега в момента да състави кабинет. Всеки започна след няколко часа, след няколко дни изчакване, за да си организират тяхното говорене, излязоха и казаха, ние не искаме да съставяме кабинет. Вървим към служебно правителство. 12 май, това е датата, посочена от президента Плевнелиев за провеждане на предсрочните парламентарни избори. Какви ще бъдат ангажиментите на областната администрация, свързани с предсрочния вот и кога започва подготовката за гласуването? Ангажиментите са всички по изборния кодекс и по решението на Централна избирателна комисия. В областните администрации са и районните избирателни комисии, които ще започнат работа, всичко свързано с техническото и материалното осигуряване. Всичко останало като ангажименти на районна избирателна комисия след решение на Централна избирателна комисия. Нямаме дати, в които стартираме, нямаме решение на Централна избирателна комисия, тъй като днес е обявена датата от президента за провеждане на избори на 12 май 2013 година. Предполагам, че Централна избирателна комисия до няколко дни ще излезе с решение, с което трябва да се съобразим всички ние. И областна администрация, всички областни администрации в държавата и да се сформират и районни избирателни комисии. Така, нека да вървим сега към някои от големите проекти, за които говорим през последните месеци и какво се случва с тях. С какво да започнем? Може би с ремонта на път 1-7, последната отсечка, която остана от него, около връзния път на град Елхово. Аз ще започна от там. Въпреки всички нападки, които получи правителството, получаваме всички ние от опоненти, от различни партии, продължаваме да изпълняваме съвестно своите граждани единствено и само в интерес на жителите, на гостите, както в Ямбурска област, така и в колегите в останалите области. Въпреки
всички критики, които получихме и получаваме да получаваме, а очакваме да се засилят следващите дни, месеци до провеждането на изборите, да работим усилено за завършване на главен път 1-7. Знаете, остана една отсечка от около 6 км, в която е свързано и най-тежкият участък от пътя. Това е околовръстната част от пътя на град Елхово. Продължаваме да работим в тази насока. Надявам се, че ще успеем да изпълним пътя ангажимент, който ние сме отговорни хора и искаме да завършим. Необходимо е финансиране, в какъв размер и ще бъде ли осигурено? Необходимо е финансиране, около 4 милиона са необходими за доизграждане на останалата част от главен път 1-7, като същевременно продължават ремонтните дейности по частта от пътя, от петолъчката до окоп. Там, знаете, правим един основен ремонт, работи фирмата в момента, имат ангажимент. Надявам се времето да е подходящо да се стартират и основните дейности, тъй като, знаете, зимния сезон няма как да се работи, но сега предстои строителния сезон и там да продължа строително-ремонтните дейности. Продължаваме да работим и по всички останали проекти, които сме поели като ангажимент. През март трябва да стартира реконструкцията на улица Ямболен. Ще бъде ли факт? Така е, ние винаги сме си говорили, че най-големият проблем за област Ямбол е главен път 1-7, но може би малко във времето оставихме настрани този наистина сериозен участък, улица Ямболен. В рамките на месец март трябва да стартира изпълнението на строително-монтажните дейности, строително-ремонтните дейности на улица Ямболен и срока за изпълнение е 120 дни. Така че в рамките на строителния сезон, аз се надявам на едно отговорно отношение от фирмата изпълнител, има избрана фирма изпълнител, има надзори избрани, наистина да влезем в тези срокове и всички преминаващи по тази отсечка, която аз помня, може би 10 години и повече, че е наистина проблемен участък и за Ямбол, и за областта като цяло, тъй като тя се явява и естествен свързващ коридор между няколко общини, ще бъде състояние, което наистина позволява да се преминава и да се кара безопасно. Многофункционалната спортна зала, спортния комплекс и докъде стигнаха нещата там, ще има ли Ямбол наистина нова спортна зала? Аз се надявам и съм убеден, че това, което сме планували, ще се случи. Естествено, това всичко преминава през втори мандат с премиер господин Борисов. Тъй като знаете, че средствата ни са по оперативни програми, там средствата са предвидени от държавния бюджет. Това означава ли, че за момента тази идея е замразена? Към момента няма как и да се стартират строителни дейности, тъй като община Ямбол е обявила процедура за проектиране. Знаете, че за строителството на едно ново съоръжение са необходими проекти, необходими са строителни документи, които към този момент община Ямбол работи. Не е малък срока и за проектиране, и за всички съпътстващи необходими документи, които са за изграждането на зала Диан. Проектирането ще го има независимо от това, че Борисов може и да не получи втори мандат. Така е, кметът е един отговорен човек, който освен водния цикъл на Ямбол, който предстои да стартира, освен всички проекти, които работят и към момента общината, които предстоят да стартират, наистина той има и голямото желание, както и ние, това нещо да се случи. Ямбол наистина да има едно ново съоръжение, което е предпоставка за провеждане, освен на републикански състезания и на състезания от европейски и световен мащаб. Последно, нова болница, обект нова болница, която вече е част от многопрофилната болница за активно лечение Свети Пантелеймон. Там също тече в момента една процедура. Има ли някакви гаранции за това, че ще има и финансирането? Към момента многопрофилната болница има достатъчно средства, с които да се работи. Като казвам достатъчно, средства, които месеци напред може да се работи. Осигурени са с подписан договор с Министерството на здравеопазването, така че аз не виждам там проблем. Но не виждам и другото отношение.
болницата започната преди 20 няколко години и никакво отношение от хората, които казват, нищо не се случва. Къде бяха те годините назад? Какво направиха? С какво подпомогнаха процеса? Освен критики, освен упреци към управляващите, ние не виждаме едно конструктивно тяхно предложение. Били се в властта, така да го кажем, и в местното и в държавното самоуправление. Къде бяха те? Нямаше ги. Поглеждаме годините назад, болницата се стои, има двама човека, които я охраняват, охраняват една сграда, охраняват едни стени и нищо повече. И сега, когато нещо тръгна да се случва, нещо хубаво, освен за нашата област и за хората от съседните близки села, от другите области, ние пак търпим критики. Но това нещо е за хората, то не е за управляващите. Здравеопазване, другите дейности, образование, те не са за управляващите, те са за хората. Да, ние като управляващи сега в момента, ние сме част от обществото. Но това нещо, нито аз, нито кмета, нито някой от народните представители, ще се го вземе вкъщи. Това нещо е за хората и ще остане за хората за годините напред. Тъй като знаете каква е болницата в момента в Ямбол. Павилионен тип, от едно отделение в друго, вали дъжд, с носилките. Къде беше отговорното отношение годините назад? Нямаше го. Няма го и в момента. Добре, да оставим политиката малко страни. Тече процедура за избор на изпълнител, нали така, кога най-рано могат да стартират реални строителни дейности на нова болница? Аз винаги съм го казвал и винаги ще го твърдя. Едни строителни дейности трябва да се извършват периода, когато времето позволява. Така че предстои март месец, предстои започване на строителен сезон, може да се работи спокойно.